Почистването на кожата никога не е забавно. Затова Гарниер създаде серията Pure Active Root Energy. Новият почистващ гел против несъвършенства съчетава удоволствие и ефективност. Свеж аромат на грейпфрут и нар. Видимо действие срещу несъвършенства. Почистена, кожата ви сияе отново. Ново Pure Active Root Energy. Кой се грижи за мен? Гарниер.